Добре дошли в училището The Best Kids BG. Здравей, мило дете! Аз съм учителят Бухльо и с теб днес ще научим много важни неща за човешкото тяло. Нека да видим какво ще научим днес. Частите на лицето и частите на тялото. Вълнуваш ли се за днешният урок? Аз се вълнувам. Хайде да започваме. Да започнем с частите на лицето. Очи. Това са нашите очи. Те са много важни, защото с тях виждаме света около нас. Има хора с различни цветове на очите. Кафяви, сини, зелени. Можеш ли да примигнеш с твоите очички 3 пъти? Да продължим с следващата част на лицето. Вежди. Това са нашите вежди. Тези извити линии стоят над очите. Това са нашите вежди. Те ни помагат да показваме различни емоции. Когато сме изненадани, веждите ни се вдигат, а когато сме сериозни, може да се смръщят. Можеш ли да размърдаш веждите си нагоре-надолу? Да продължим с следващата част на лицето. Нос! Това е нашият нос. С носа си усещаме аромати, като вкусната храна на мама. Или прекрасния мирис на цветята в градината. Носът също ни помага да дишаме. Опитайте да поемете дълбоко въздух през носа и след това да издишате. Да продължим с следващата част на лицето. Уста. Това е нашата уста. Устата е много важна, защото с нея говорим, пеем и се храним с вкусни неща. Когато искаме да кажем нещо мило или смешно, използваме устата си. Знаете ли, че устата ни има и зъби, които ни помагат да дъвчем? Усмихнете се широко и покажете зъбки. Да продължим с следващата част на лицето. Уши. Това са нашите уши. Те са като малки антени, които ни помагат да чуваме звуци. Можем да чуем песента на птиците, музиката от радиото и дори гласа на приятелите си. Сега затвори очи и се опитай да чуеш звуците около теб. Какво чуваш? Научихме частите на лицето. Хайде сега да научим и частите на нашето тяло. Да започваме. Глава! Знаеш ли, че на главата ни се намират нашето лице и коса, а вътре в нея се намира нашият мозък? Гръден кош. Знаеш ли, че в него са разположени нашето сърце, което тупти непрекъснато, и белите ни дробове, с които дишаме? Ръце. Знаеш ли, че
Ние имаме 2 ръце и всяка ръка има по 5 пръста, с които можем да хващаме всякакви неща. С ръцете си също пишем, рисуваме, прегръщаме и много други неща. Корем! Знаеш ли, че в корема ни се намират всички важни органи, които ни помагат да храносмиламе храната? Крака! Знаеш ли, че ние имаме 2 крака и всеки крак има по 5 пръста? С краката си ние ходим, тичаме, танцуваме, ритаме топка. А сега стани и раздвижи цялото си тяло. Движението е много важно за нашето здраве. Хареса ли ти днешният урок? Научихме важни неща днес за човешкото тяло. Аз бях учителят Бухльо. И с теб, мило дете, ще се видим в следващият урок. До скоро!